И здравейте хора, аз съм Марти. Днес ще направя обещаното видео. Сега ще започнем от това, като директно вземем Оли. Направо започваме с това. Преди малко започнах друго видео, но за жалост ми спря видеото. Отворих трофи бокса, сега ще ви покажа какво ни се падна. Но първо, взимаме Оли! От доста време чакам този герой, искам да го пробвам. Дали ще ми хареса. И сега хора, обаче преди да таковаме Оли, ще направим доста други неща. Така, да видите какво ми се падна от трофи бокса всъщност. Къде си? Къде си да е? Ето, падна ми се този скин на Dynamite и това беше всичко. Да, знам, скаме. И ми се паднаха доста блингове и сега ще видя колко имам. Дали днес ще си взем някое скинче. Не, имаме доста по-малко, отколкото ни трябват. Ще фармиме. И сега хора, обаче първо преди да апгрейдем Оли да играем с нея, нека вземем Surge Lightyear. Точно така. Точно така хора, Surge Lightyear. Много пинчета, много работи, които аз никога няма да ползвам. И сега нека отидем при Surge. Ще да кажем при Surge Lightyear. При Surge. И нека да му го еквипнем така. Уникален е всъщност. И сега нека започваме Оли апгрейда. Виждам, че много хора е хейтат. Да видим дали аз ще съм от тези хейтери. Само 8 левел, what? Окей, ще апгрейдем на 9. Мисля, че този е по-добър за шоудаун. Тук разбира се взимаме Shield Gear, защото само шоудаун, нали, знаете, че играя. И да видим колко добра е Оли. Чакай, какво тези модове още не са се махнали. Това е интересно, actually. Така. Доста купини минуснаха, но все пак. Ето. Много сме тук. Маповете. Май са нови. Не. Може би не са. Често казвам, не знам. Дайте да видим квестовете. Legendary, кредити, коинсове. Кога са пар? Чак на 10. Днес трябва да правим квестове. Чакайте това колко са. Окей, ще се пробваме, айде. Play again, окей. Почваме хора. Почваме да тестваме Оли. Знам, че хейтът заради демиджата и че не е шоудаун бролера. Окей хора. Аз приемете, че щом игра Барли на шоудаун, значи този герой няма да ми е проблем на шоудаун. Така, дали мапа е перфектна за нея? Сега ще видим. Нея. За танк има доста рейндж, като се замислим, но демиджа е малък. Дали е най-бързата? Със сигурност не. Дали зарежда бързо? Със сигурност не. Хипнотизирам те. Хора, не знам какво става, ама този телефон е страшно набъкан с вируси, на който имам, нали, на който си ми е мой акаунт. И хубавата новина е, че го преместих, защото скоро тук този телефон ще умира. Добре, ще трябва да изземем шилда. Защото без шилд не е толкова. Не е добра, защото шилда я прави да е добра, като се замислим, защото шилдът блоква доста демиджа, когато се пусне с реални опоненти. Ще разберете за какво ви говоря. Така. Дългоочакваното видео това беше. Казах ви, че ще бъде уникално видео, но проблемът е, както ви казах, че изпуснах, че видеото спря точно когато отварях трофи бокса, защото вирусите решиха да ми го спрат. Ох, това е дразнещо, просто да го цепиш толкова много време.
Това е нещо, което не харесвам на този герой. Но всъщност не е толкова зле, иначе. Освен демиджа, мисля, че всъщност не е толкова зле, както казвам. Има потенциал. Не искам да си близко до мен. Ела. Има си рейндж като за танк. Като за танк, мисля, че това е най-дългия рейндж на танк. На танк, подчертавам. Ево при мака. Къде ще бягаш? Кажи ми. Мая ще бяга. Ако можеха да направят супера да минава през стени, ще да е хубаво. Нали? Сега не знам колко време хипнотизира, ама ми трябваше нов бролер хора, така че... О, да, аз тук кликнах да изляза. Не знам защо, защото не знам какво. Та така хора, разбрахме, че новия Brawl Talk излиза на 22 февруари, точно един ден преди рождения ми ден. Да, моят рожден ден е на 23 февруари. И това ще бъде, надявам се, ако е хубав Brawl Talk, добра изненада за рождения ми ден. 100 кредита за кит. Хора, 15 лайка и взимаме новия Brawl Pass. Без мета. И сега аз много искам да го взема. Чакай, какво? О май... Това дали не е много добра оферта? Чакайте сега, хора. Сега малко тук ще помислим едно нещо. Супер рер скиновете, нови яки скинове. Герои, които ще играе, разбира се. Тези, които няма да ги играя, просто няма смисъл да купувам скин. Скорпио Уило. Там има много по-як. Сърч. Бони. Честър. Но не, той ми е на тир макс. Знаете ли какво, хора? Всъщност не. Сега, хора, какво мисля за Оли за сега? Демиджът е отвратителен и той ще й намали 4 от цялостната оценка. Иначе хипнотизирането не е толкова зле. Хелтът също си е доста добре, като се замислим. Макснат е третия герой с най-много хелт в света, ще кажа в света, от бролерите. Но като се замислиш, че Барли взима по-бързо от нея боксове, това е шокиращо просто. Поне хубавия факт до някъде, че с този голям хелт поне... Защо взимам този гаджет ли, хора? Ако ми скочи някой Едгар, да мога да бягам по някакъв начин. В смисъл... Срещу Едгар няма какво да направи. Хипнотизирам те и умираш. Той там хвърли бомби. Чакай да ги активираме на по една. Ага. Малко е бавно. Още вируси, хора. Защото що пък да не. Обожавам вирусите, които ми заразяват телефона и ми спират видеа и такива неща. Хора, на 1000 абоната правя фейс ревю, наистина. И имам идея точно къде да ми е студиото. Студиото ще е на бюрото. Скоро си сложих лед осветления, които са хубави всъщност. Сърч ли това? Yes. Чакай, какво? Остана на 20 пича от 5 удара. И не умря от 5 удара. Чакай, каквото... Това вече намаля още едно към оценката, човек. Пич ми беше щупен, ама тая...
Не е най-добрият бройлер. Може би ако го направят да мога ходи по вода или някаква така простотия. Вода има танк трейд. Това е хубаво, ама... Какво като има танк трейд? Като не мога да презареди 5 часа и ездемич на... Ездемич, който дори... Който пок убие само 140 под 100 демич. Или някой танк като Роза ще ме убие. О, май. Не знам как оцелях тук. Шейд. Ере бе. Не знам, честно казано, на мен почти всеки герой ми харесва. Щом играя Барли на Soul Showdown, значи и тъс ще играя. Тъс, не знам какво е. Ама ако получи поне бъв да е на 2000 демидж, ще е хубаво. Тогава наистина ще се играе доста повече. 3 хита. 4 хита. 5 хита. Чакай, какво? Добре, 6 хита. С 6 хита убиваме Лили. Сега, ако е в пряка битка с 5, както видяхме, но тя се хилна и... Аз с моят уникален демидж от 1700 на 2 пауъра. Знаеш кой ще убия? Единственото хубаво, единственото прекрасно на този герой е хелта му. Поне това. Чакай, какво? Той ми кенсъл на супер апич. Това не го знае. Пич, един... Бровър не мога да целя. Пич, какво? Ботовете доджват по-добре от проиграчите. Не, май на ботовете трябва да се спами аутоейм. Това им е... Това им е силата. Просто да спират на едно място и ти да не мога да ги предикнеш. Продължаваме. Чакай, 10 ли бе, пич? 10 плея гена трябва да направим, хора. Честно казано, за Brawl Talk, който пуснаха, нали, коледния за 3 месеца, сега е последният месец, какво бих дал оценка? Като цяло днес ще си говорим такива неща. За новите бровари. За Мипъл давам оценка 8,5 от 10. Причината, която му намалям 1,5 е зареждането му, което е отвратително бавно. Но другото става. Сай хилта му не е най-големия, но става всъщност. Пич! Погледнете за какво ви говоря. Това е малко... Чай, какво? Айде пак вирусите дойдох. Почва с дилея. Пича ще умра. Стоя демидж като на мушичка. Как от мене се очаква да оцелея? Добро е за 3 в 3. Не знам, в смисъл. Не знам за какво друго би си играл. Там е примака, който се опитвам да убия 5 часа. Окей. Не знам честно казано, на Оли давам, са не мога да кажа още напълно, но за сега до някъде мога да кажа. Епик дроп, моля те, разбира се.
Мале! 9 тира, вау. О, хора, имаме доста голям шанс в момента. Правиме опенинг, хора. Опенинг. Почваме. 1000 койнс, окей. Дали да не си взема... Ама не, то май не е излязъл такъв скин все още. 3 силвер. Вече имаме... Чакай, какво? Не ми каза, че не ми стига за един джем за някой... А чакай, какво? Колко взех? Ого, 2000. Добре, вече мога да вземем някой скин, ама не си струва, честно казано. Не виждам чак такива толкова яки скинове. Честно казвам. Ако пуснат намаление на някой OG скин, да кажем като... О, аз... Колко? 19 часа. Колко добро опас. 18 тир. Хора, днес спидрънваме да вземем скина на Гриф. Не е сега специално, но... Днес спидрънвам да взема скина на Гриф, в смисъл стат 19 часа от този скин. Аз искам да го взема, така че ще се опитам. Не знам. Не знам какво друго кажа, смисъл. Ще се опитам. Клансито пич. Това реални ли са? Не мисля. Ама и клансито е като мен и той взима с скоростта на светлината в кавички. Пауърпите. О, просто много ме кефат войслайновете. Некви броле пак. Пак тоя дилей. Не. Тъпия дилей ми спря уинстрик. Ох, това бролер е трагичен. Това е по-зле от Поко, не. Ако не играеш 3 в 3, това бролер ти е безполезен всъщност. Моля ти се без дилей. Мисля, че това със сигурност не са реални. Пак този дилей. Хора, не знам какво става, ама този телефон скоро ще хвърчи през прозореца. Скоро време този телефон много тежко ще хвърчи през прозореца. Пича на 4 пауъръпа бие 2023 или там колко? Един Гриф на 0 пауъръпа бие 5000 и нещо. Вау! Не знам, човек. Ако тази си я кача на Tier Max, официално ще го обявят този герой за третия най-слаб герой, смятан. Буквално на нея дам оценка 5,5, не знам, човек. За сега е доста слаба. В смисъл, демиджа и намаля голям процент, защото за шоудаун ти трябва демидж. А това не е добър демидж. 1400, извинявай. Бъфнете я, моля ви се. Гледах един клип, където тик с Star Power, който се хилва много по-бързо, човек. Но Оли отнема 40 шота да го убие. Ще те предикнали? Файнали мога да предиквам на ботовете шота. Ох, пак този дилей. Ево. Пич, този дилей. Ще се изнерва след малко. Тъпия Едгар, не мога го целя 5 часа. Не знам. Трябва да го бъфнат.
В смисъл, Санди и тя бие подобен демидж, но поне Санди зарежда по-бързо. Или, честно казвам, аз просто нямам Санди и не знам. Но бая ще имам да я дигам, докато се качи дори на последния герой. Аз до тогава, ако я дигна толкова, съм 75-ка. Атакуваме топ 200, хора. Атакуваме топ 200. Не знам какво повече, честно казвам, да кажа. Смисъл, тъпия дилей. И той от една страна проваля голяма част. А до кога ще ни пускат тъпите ботове, честно казвам. Искам да я пробвам срещу реални хора и чак тогава ще мога да дам реална оценка. Сега срещу ботовете е ясно. Победа. В смисъл. Погледнете ги, бе, хора. Ох, това е тролско просто. Поне хубавото, както казах, че ще да кажа, че хейта е... Че хелта е там, така да го кажем, е доста добре. Само това е доброто на това бролер. Пич, какво? Дилей. Не, то дилей просто ми стопира плановете. Франк е броукен от ботове. Това беше простация от моя страна. Това бролер просто е... Моля ти се най-накрая реални хора. Какво ще кажеш? Реални хора. Ботова се. Най-накрая... Чакай да не е макснат. Пич! Това гаджет е actually безполезен, ако не оцелваш там. Ако не го ползваш за бягане, трябва да си страшното големо про, да мога да направиш нещо изобщо. Can't touch this. Аз си... Елай. То му стана шоудаун и аз просто го пребих. Добре, още малко хора и най-накрая ще вземем това Star Power, да може до някъде поне. В смисъл, струва ли си да я взимате? Ако взимате в момента друг Mythic Brawler, зависимост кой е. Реални хора, разгеле. Видяхме с Surge Lightyear. Finally! И сега най-накрая ще я тестваме срещу реални хора. Още един. Още един пич. Пича дори не знае как се играе, Оли. Да, ако направиш комбек, знаеш кога ще го направиш. Чао. Ти докато си използваш супер, аз ще убия 100 пъти. Едги! Леле, ами скочи. Скочи ми и ще преби отбой. Защото съм по-скил от теб. Не, този герой изисква скил до някъде, защото... Не, ако си играе на дуо и се хипнотизира, е хубав този герой. Yes, бе! Добре, че той е тъп и... ми даде да го хипнотизирам. Пич! Трябва ми шилда. Плиз по-бързо, че ми трябва този шилд. Този шилд ми трябва много тежко. Умирам от някакви хора, които сигурно ги няма и 5000 купи човек.
Защото бролера е скапа. Бролера, ако не играеш душо, да, не става. Знаеш ко? Ева бе. Ще му се про. Страх ли те? Няма от какво те е страх, аз съм страшно слаб герой. Чакай какво? Братлето получи спид буст, това означава, че поне... Уби го! О. Не знам човек, ама той от 10 000 хелт ме свали на 3000 за там секундите, колкото това е валидно. Докато не ми дава да стреля. Това доказва достатъчно, че 10 000 хелт или там е 11 000. Колко грома! Дяволите! А сега? Се някакво ще бъде може. Дилей! Пиш, какъв е това дилей? Гнюша. Не знам какъв си имаш. Това е до някъде чекащо. Хубаво, 10 тир, ама. Ти докато цепиш кутиите, тоя кит да те убил 100 пъти до тогава. За сега не виждам Олита даже изобщо. Явно хората знаят, че не е добра идея да взимат Оли. Сега ще си я взема, защото мога да я кача нагоре, ама все пак хора... Аз съм свикнал да играя, нали, бро, ставка, ама ако мисля съм 30, не взимайте, съвет. Или ако я вземете, това ще ви е най-голямата грешка в живота. Тя не е толкова Пич, това е броуто. Счупено е това. Сега ми кажете какво аз съм задължен да направя. В смисъл, докато аз през зареда скапания шот, той вече ме уби 100 пъти. И са файнали. Взимаме теб. И не си струва повече да апгрейдвам, защото герой е отвратителен. В смисъл не е толкова зле, ама... Видяхте ли са? В смисъл ти докато презаредиш, той те убил 100 пъти. Реални хора, още едно Оли, което обаче е на 10 левел. И сега ще иска да му убие. Ама няма нищо. Пич, кажи ми, че сега поне ще вземем от тези два хита. Файнали, бро. Тук има от стария щупен мипъл, който още е щупен. Заради... сега ще ти отмъстя. Така си ще да е по-добре.
Защото отново помислих, че героя мога да минава през тези. И сега ще ми струши стената. Защо мен? Why? Ох, дилей. Не бе, що дилей е просто отвратителен. Леле, ще шибни ме виднъж. Ще разбрали? А, така. Казах ти. Предупредихте. Обаче тук няма какво да направя, смисъл. Франка е на 10. 150 купи, пичовете искат тим. Усещам, че края на този телефон идва много бързо. Пиче 16 000 купи, брат. Иска тим. Пиче 16 000 купи иска тим. А Сърджа? Пиче 15 000, а ти? 10. Аз имам коментар. Аз умирам. Аз умрях от този пич. Добре, това не е толкова зле, ама смисъл. Това е шокиращо де факт. Сега някой от вас ще каже, че съм слаб, но причината е заради героя, защото първо аз още не съм го свикнал и второ, че буквално, хора, кой ще ти играе този герой? Killer Baba Pro. You die now. Ама не е перфектно. Супер. Ето. И трябваше да постигат вече. Някакво направи срещу Леон на 10, смисъл. Ти докато вземеш 2 пауъръпа там, колкото са стакнати, герой като... Смисъл, герои, които могат да стакват демидж, да кажем, или които имат сплаш демидж като... Или герои, които имат сплаш демидж, да кажем, като... Долг, да кажем, ще са събрали вече 6 или 7, докато ти си още на 2 пич. Или като нани, които тушотват боксове, защото що пак да не. Пич. Не. Остана! Дилей скапан! Тъпите паяци.